Здравейте на всички! Тук съм на една уникална местност. Височко е. 700 и няколко метра, вече не помня точно колко бяха. Почти колкото Карандила. Ето го там. И местността се казва Гаваните. А по-надолу тук, тая планина, долната част, е Синилка. Местност Синилка. Ами, починах си, хапнах, пина водичка. Сега ще се спускам надолу по екстремния път. Много каменист, скалист, стръмен. И така, ето ви сега една 360 градусова гледка. Слагам каската и се отправям към приключението, спускането. После към Сливен. Днеска много приятно за каране на колеленци. Не е много горещо. Те вече чешките свършиха. С новото колеленце не съм идвал. Не съм се спускал. Готинко! Кой е меки тук само така окачване в пастикепа. Драки, бе!
Да, за всеки случай пуснах камерата. Хайде да продължавам на то. Эх, мама.
Рагла от Кръзга. И бати кома нас.
какво съм тук? Тук не заводиш малко почивка. Чак горе бях. Бахте ръцете ми направо. Засванах от тези друсани. Стои стискане на кормилото. Те, айде, още малко до долу остана. Пах ти. Хапали ме нещо, имам само.
Е, ба, хубаво. What's up, Bishop, baby? Woo! Беше епично днеска. Thank you.
Готко! Блин, много сухо тук.
Опа, не бъдеца. Тогда как-то я тут пумпал.